Както вече съобщихме, устройствата разполагат със собствени батерии, които издържат по минимум 5 часа в режим на запис и работят самостоятелно. Те могат да установят по няколко нарушения, извършвани от различни автомобили едновременно, при това в двете посоки на движение. Работата с новата система е напълно автоматизирана. Полицейските служители могат да избират мястото за контрол на скоростта и да разполагат устройството, като му зададат настройките. Разстояние за снимане и допустима за участъка скорост. След това системата извършва всичко останало напълно автоматично, без участие на служител. След приключване на работа, данните се предават автоматично в Центъра за база данни на Министерството на вътрешните работи. Това става по два начина, като информацията се предава дистанционно. При втория, паметта на устройствата се свързва директно с вътрешната мрежа на МВР.